Здравейте! Продължаваме прогнозата за месец май за всички, които сте зодия Дева или имате асцендент Дева. Като обща енергия, сякаш има възможности, които този месец ще ви се предоставят. Сякаш съдбата този месец е с вас, но вие сякаш няма да искате да ги видите, няма да искате да ги чуете. Моя съвет е да отворите сърцето си и да видите, да усетите новите възможности, които идват към вас, да не се заключвате. В любовен план най-вероятно ви предстои някакъв важен разговор. Възможно е и нов човек да се появи. Някакви илюзии до сега сте имали в любовен план, които илюзии вече се разсейват и вече сякаш получавате някаква яснота в любовта. В работен план и в професионален може би има някакво обучение или нещо, което сте започнали и не сте завършили. Възможно е да не се чувствате понякога добре на работното си място, но като цяло имате много нови възможности в работата. Като цяло месецът ви носи възможности. Просто трябва да се отворите към тях, да ги видите, да ги чуете. Тегля една карта с послание от Луната за всички, които имат Дева и асцендент Дева и зодия Дева. И вашето послание е пълнолуние в Дева. Посланието е: справяш се много добре. Отвори очите